коя държава живеят най-много мюсюлмани? Не бързай. Повечето хора грешат точно тук. 3, 2, 1. Коя е свещената книга на исляма? Това е един от най-лесните въпроси. 3, 2, 1. Как се нарича човекът, който основава исляма? Ако си учил история или религии, би трябвало да го знаеш. 2, 1. През коя година започва ислямското летоброене? Тук вече става трудно. Запомнил ли си годината? 1. Този въпрос изненадва почти всички. Кой пророк според Корана може да разговаря с животните? 3, 2, 1. Кой град е най-свещен за мюсюлманите? Не бъркай най-свещения град с другите важни градове. 2, 1. Колко пъти на ден обикновено се молят мюсюлманите? 3, 2, 1. Изпрати това видео на приятел и виж кой ще се справи по-добре. Кой е първият човек, създаден от Аллах? 3, 2, 1. Как се нарича месецът на поста в исляма? Последвай жирафчето с очилата за още такива предизвикателства. 3, 2, 1. Готов ли си за финалния въпрос? В коя посока се обръщат мюсюлманите по време на молитва? 3, 2, 1.